Здравейте, аз съм Любо Zero One и решихме да играем Pokemon Go. И това всъщност е нашия първи клип, който ще заприлича малко и на влог. И ние сме от Бургас, обаче тук сме на гости в Българини. И първи клип няма да е много интересен, но ще се постараем да бъде. И скоро почнахме играта, аз съм 9 левел, Систо е 8. Ще се постараем клипа да стане хубав, да на харесате. Пишете в коментарите дали ви харесва и ще продължим. Клиповете няма да са само Pokemon Go. Да припомня, аз съм Любо Zero One, това е Сиси. Ще правим геймплей, ще правим и влогове. Така че само малко извинявам се, обаче тук до нас има някакви луди. И да, тръгваме. Малко съм намалил светлината, защото снимам с скрин рекордър. Видях го от Дидоди, брат носи як, много се кефя. И ще се постарая клиповете да стават яки, всички да ги харесват. Ще правим геймплей, ще играем много игри. И да, моля ви казвайте дали ви харесва, предложения, кои игри да играем. Ще се постараем да правим всичко, което ви харесва. Малко камерката не е хубава, ама какво се прави? И да, тръгваме. Тук цялото в България има само две места, където може да се срещнат покемони. И сега отиваме към едното. Тук няма много хубави покемони, само да покажа моите покемони. Систо от мен също има много добри покемони. Скоро почнах играта, така че... Към Пикачу! Yeah, baby! Да. Аз ще продиктувам моите. Сигурно следващите клипове ще са на Майнкрафт. Обаче тук като нямаме компютър, ще го правим на таблет и телефон. Да. О, ето го първия покемон за деня. Най-силният покемон на света. Пиджи! Къпа 113. Опа, 113, 131. Ще го нахраним с Разбери. На мен ме е 113, аз не го храних обаче. Така. Да видим. Езо е, много сме прота, е. Пак ти израза, много сме прота. О, излез, пък. Езо е. Ай, фани се. Едно. Две. Фък го е. Нахрани го пак. Още един път ще го нахраним. Имам много. Аз като цяло се запасявах за клиповете. Аре, фани са, е! Стискайте пауза да са фани. Едно, две, три. Езо е! Почваме добре, маняци. Аз съм на 13, тя е на... Колко си? На 12. Малко фил. 131, езо е. Я видим, той ли е най-силния? Не. Не. Ще го запазим, нищо. Да отиваме към другото място. Извинявам се, че не се виждам много добре, ама... Особено аз. Какво се прави? Жива съм, спокойно, все още. Малко ще увеличим светлинката. Да. Ето самото добре и се заоблачи. Малко се заоблачи, нещо, камерката се прицака. Преди малко беше много слънчево, сега изобщо не се виждам добре. Аз малко ще чуете народна музика, просто ще Гео Милев, правя дискотека явно и просто... Ние сме в село Българине, забравя дали да спомена факта. Та от Бургас сме и там има много яки покемони, обаче дойдохме тук на гости малко да помагаме и ще сме около един месец тук. И да, като отидем в Бургас ще правим по-яки клипове, обаче това е първия и ще стане по-скоро като влог, да се запознаем, да кажем какво ще правим, какви ще са клиповете ни. И да, моля, абонирайте се, ако ви харесат, ще продължим да правим клипове, да постараем да ви харесат. Също така, този клип снимаме на Любо на телефона, понеже все още сме намерили програма, с която да ги съединяваме. Да, ако имате хубава програма за обработване на клипове, моля да напишете в коментарите.
Но иначе клиповете на Майнкрафт сервърите, които Любо направи, ще участваме двамата. Ние вече почнахме. Вземи с покестоповете. Ох, я. Разбих. Два покебола. Помога. Отново се извинявам за музиката. Може на някой да им хареса, ама лично на мен не е много. Не, на мен. И последните секунди. И да, това е. Сега сме на лов за пиджи или спиро, за да се какво излезе. Да. Всъщност два покемона са и не знам дали може да излязат на едно място. Сега отиваме към другото място, където може да излязат. Също в някой клип, или може би в този, не се знае, може да пусне покеспаунери, понеже двамата вече сме на 8. Той вече на 9, аз съм на 8 левел и може да пуснем покеспаунери. И да, може да пишем някакви покемони. Тоест да върнем покестоп. Да. Отново Дидак Маняк, научихме го от теб. И да. Най-великата. Камерката май се поуправи. Защото тук дойдохме на сянка и слънцето ни дразни. Та, докъде бях стигнал, отиваме към едно място и не знам дали... О, ето го първия. Пиджи. Отново Пиджи. Това път какъв е? What? Моя 40. Супер. Моя 89. Yes. Бе, как излетя, не успях да го оцеля. Фана. Фанахме го. Малко по-накриво, но да, как фанах го. Ще го трансферим. Yes, моя слаб. Сега от началото, както казах, ще бъде като влог. И после ще започнем сериозно да играем. И не знам дали ще излезе той Спиро. Не знам къде е. Ще си... О, ето го. Излезе ли? Да, И на мен. Спиро. О, О, 127. Ще го И нахраним. моя е толкова, я ще го нахраня. Как ми отблъсна покемон? Нахалник. Нахалник, спри! Спри се. Стига, само ми отблъсва покемона. Покебола! Какво се прави? Такъв живот, такова. Аз го хванах. 2. 3, Нахраниш го един път. Между другото, хора, имам тъжна новина и спуснах Сквиртъл. Днес ми се паднала тук, те някакви... Пак аз го фанах. И сега също правим и яйца. Всеки ме трябва да става. О, 10 левел! Охо! Още на такова за покеспаун. Лармадо. Да, ладно. Така да видим по-слабия Спиро да го пуснем. Охо, 127. Първият ми е много слаб. Моя първия е... Чакам само да погледна. Първият ми Спиро... Мъга къде той е? 91. Ето. Махам за бомбонче. Сега събираме само бомбони. Не сме еволвали нито един път. И ще еволваме, когато и тя събере Lucky Egg, за да дигнем левели. И да, когато станеш по-голям левел, играта малко доскочава. Но до тогава ще направим клипове. Ако някои не знаят, ще ги научим как да лърват. Т.е. да правят покеспаун. И двамата ще пуснем покеспаун. Там до една пейка имаме 3 покестопа. Сега ще ви ги покажа. Тук имам много силни джимове. Ето ги 3 покестопа. Тук имам много силни джимове. Колкото да се вярвам. Така да ги видим само какви са. Ето го Хипно. Пиджото. Пиджот. Хипно пак. Голбат. Пиджот. Голбат. И Генгар. А другия е с главен Клифейбъл. Иви. Най-лесния. Ратикет. Фиро. Голбат. Хипно. Пиджот. И Клифейбъл. Да, много са трудни. И за някой не, обаче за нас още да. Един безплатен съвет от мен. Не еволюирайте покемони, докато не станете 20 ниво, понеже до 20 ниво ще спечелите много по-силни покемони и сега няма смисъл да се радвате, да кажем, на 200 и нещо КП, понеже той ще ви еволюира в 400, най-много след това в
700 и е слаб. На по-големите нива ще Да. изпадат още по-слаб. Няма смисъл и да подсилвате покемони и да еволюирате, само ще изхарчите бомбончетата и това. Отново този съвет е от Дидо. Thanks! Обаче да го кажем на тия, които знаят. Не са го гледали, разбира И се. като цяло това беше запознанството ни. Обещаваме да играем още игри. Като цяло Майнкрафт ще е втората игра, която ще играем. И оттам нататък ще започнем с други игри. Ще правим геймплейове. Харесвайте ни, абонирайте се за нас. И коментирайте. Не е команда. Само молба. Фък. Раницата ми е пълна. Но аз били два покебола да не мен е първото. Майко, аз съм 380 пък. Майко. His back is full. Ето те срам. Put back there full. Добре, музиката спря, лудите се махнаха, вече може да се успокоите. И сега ще седим за тая пейка, ако нещо сме пропуснали със всичко. Май не, нали? Сигурно. И мисля, че това ще е за този клип. Както казах, беше повече като влог, за да се запознаем. И Стига разочарова се феновете, нека още малко да поиграем. И сега... 2 минути не сме играли. май това. Ето ни. Ако и вие играете Pokemon Go, просто напишете в коментарите. Ето вече имам 2 Warmorla. За да... да давате съвети, както и ние на вас. Да, ако има някой съвет за нас и сте добри Pokemon Go плеери. Ако се интересувате от покемоните, да ги кажете моите. Не, няма смисъл според мен. Сега и без това имам много слаби покемони. Ще съберем по-силни. Ще ги напомпаме, както се казва. И ще почнем да бием джимове, обаче това сигурно ще бъде чак в Бургас. Нека сега да направим тия 5 км и да свършва клипа. Искаш ли? Да, всъщност имам едно яйце. И Аз имам 2. се излепи. Имам 3,7. Еми, 1 км 300 не е чак толкова, много няколко обиколки. Да ги направим нещо интересно, по-интересно. Може да запади нещо. Ай, окей. Айде. Ще повървим малко. Ще се заборим. Обаче слънцето не е хубаво. А? Слънцето не е добро. Камерата са такова. Насам единствено, обаче като завъртим насам и гледай какво става. Съжалявам за качеството, обаче времето се прецака толкова много, че направо не е истина. Моето 3400. Моето е 400, казах. Колко си? 3400. О, мага. Батерията ми малко почва да се прецаква, така че но да стане по-бързо. Може и в следващия клип да покажем излюпване на яйца. За завладяване на джимове не обещаваме, понеже не сме чак толкова силни все още. Да, ще трябва да се разви малко. Най-вероятно, както казах, ще бъде в Бургас. В Бургас ще отидем, ще се развием. И дано вече спечелим. може двамата да снимаме. Да, да пишете в коментарите някаква подобна програма, която не е за iPhone. Понеже повечето iPhone, например, има няколко програми за обработване, които съм търсила. Пишете си само за iPhone, което е много гадно, така че да са за всички телефони. Да. Включително Lenovo и Samsung. Samsung Note 3. Lenovo 26. И... И още една молба към хейтерите. Ако нещо не ви харесва, просто не спамете, не харесвайте, не се абонирайте и така нататък. Няма смисъл просто. Не загубите времето. Нито ще обърнем внимание, нито нищо. Да. Това нали да не го приемете като някаква обида. Да, Ако искате се абонирайте, но само... Да. за хейтерите, говоря не за всички. Понеже има и много мили хора, които подкрепят. Да. Новаци като нас. Да, ние сме новаци. Ако може да сте не виждали в капани за всичко, почнахме да клипа. Малка Това беше като бяхме малки, да.
И големи фенове сме на Нели TBG, на Хивамбу, на Дидо Ди, Вената. И продължайте да качвате клипове. Ако въобще не гледате. Да, ако въобще гледате голям като този клип. И Обичаме ви. да. Това е брат ми. Моя братовчет. Който има едно куче, което носи ролер. Да, да, не, куче да носи ролер. Това е Това е малко... бутуш, това е бутуш. С устата си го носи някакъв оранжев бутуш. Добре, поради това, че клипът ще стане малко дълъг, смятам да спираме. Дано да ви е харесал. Отново, моля ви, коментирайте. Ако ви е харесал, ще продължим. Всичко ще правим за вас. Бъдещи фенове, така да се изкажа. Харесвайте клиповете. До скоро. Това беше от нас. Това беше Сиси. Аз бях Любо Zero One. И до скоро. Чао! Чао, чао.